Каква яка булка съм, само враче, като съм жири бях на 45. Опа, на 26 бях слабичка. 40 кг беше, 45, ама. Сега, нали знаеш, на голям тезгях по-лесно се работи, разбираш ли, тъй като и... Ама я кажа аз какво съм, колко килограма, твой, как ли каш? И сега 60 кила злато има. Добър ден. Бил съм женил за 40. 40 зимах, сега съм за 60, значи с годините забогатявам, разбираш ли? Запознават се преди 20 години и след дълги увещавания решават да се женят, като сключват и граждански брак. Божанка сега работи като учител по практика в гимназия по хранително-вкусови технологии, а Петър в месокомбинат в града. Имат дъщеря Мария, която е на 15 години. Преди 20 години той ме поиска, сега аз го поисках и се съгласи. Не знам как да го опиша, като нещо вау. Това е нещо страхотно, да видиш родителите ти как се обичат. И да видиш това събитие. Отначало си мислех, че всичко е шега, докато не дойде този ден. Мария твърдо е решила след време и нейната сватба да протече по подобен начин. Младоженците и всички присъстващи да са облечени в народни носии. Майка й обаче има едно условие. Я кажи майка ти какво ти е казала, как ще даде тебе? С гайди. Докато не додат? Стока па гайди. Да е искат, няма да я дам. А баща е тогас на нейната сватба, мустак ще да се пусне, пък аз защото ни харесва мустак. Естествено, мустак. Бастун. Бастун. Той за авторитет само. Малко младоженци могат да се похвалят с стари кумове на първата сватба и млади на сегашната. А това са ни старите кръстници. Галю и Стана, които много ми се караха едно време на модини, че много се карам на Петю да го слушам. Те винаги са го подкрепили и много са го обичали. В духа на традицията, това е булчинската кола, готова да тръгне за младите кумове. Да, булчинската кола. Така? Коня ми е пестин коня. Ще носим булката и младоженица. Това ти е двигателът, е ли? Да, двигателът. Разбира се, на кума и кумата, питието винаги им нагарча, а горчивото е под зоркото око на баба Дешка, поканена специално за сватбата. Искам да развалиш червилото, а така. Чакай да пробвай сега. Чакай да пробвам. Чакай, че му бъде деса. То благо се навило, бе. Още малко, по-добре. Абе, благо е, бе, благо е. Хайде, после ще пуща я да работи, хайде. Хайде, после. Хайде, влагай вече. Тържеството продължи с венчавка в отремонтирания селски храм, а във веселието до късните часове на нощта взеха участие много местни фолклорни състави.